Здравейте, аз съм Shadow Hex и както виждате днес играме Garry's Mod Pedalware. И картата отново е паралахчето ми. Една от най-граните карти, която да факт се още не мога да науча, макар и след милиони години игра. Тук ще ми свали ли кръв, не знам. Перото всеки момент ще бъде релизнато. Аз все още тук изтия тунелчета. Добре, някъде тук трябва да бъде онова синичкото. Браво, че тоя пич да ме съпроводи до тук. Сега, най-важният момент. Мале, направих го без да искам. Без да искам го направих. Замах ще да ги спусна копчето. Как танцуваш, бе? О, давай, давай, върти, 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 върти. Базикам се, бе. О, май гъм. What? Как танцуват тия пичове, бе? Педенце! Ела тук, че тия нещо ме ядосват. Я да видим, чайца. Колко кинти вече имаме? А, 5 points for taunting. Чайца. Добре, това си е човек. Уау. Чайте да не следи най-отпред, че тук е опасно. Така. Имаме 655. А, къде? Как? What? Перото е ся... Уа! Е, аз откъде да го... Мале, мале, мале. Така, започваме с втори рунд. Да видим преди... Перото му би много тъпо, защото аз изобщо не знаех къде е. О, боже. Знаете ли какво? Ще остана тук, защото на това място абсолютно всеки път педото отива. И мисля, че там не е толкова безопасно. То не, че тук е много безопасно да е, но... Със сигурност, ако се скрия ето там, има шанс да не ме забележи. Понеже главният фокус е тук. Защото повечето хора се крият горе, за да могат да скочат. Но там па рискувам, ако ме види, да не се измъкна жив. Тие, дето имат джъмп бустове, тия пичове си скачат над педото без никакъв проблем, чай са. За какво бягаш, бе? Да не идва случайно. А? Мац, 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 мале, имам си две котенца. Сега, ако имах тук една ножица направо, виждаш опашките и фустите. Така и точно, виждаш ли нещо, бе? What the fuck? Добре. Я да таутнем, да ми даде... Ооо! 5 точки, мале, станах милионер! Умрели са 1, 2, 3, 4. Оле боже. Добре. О, и ти ми умря. Халлоу! Да се надявам, че не ми носиш неприятности. Нали? Идвай са тук. Идвай са тъгала. Идвай. Идвай, бе. Аз съм педото. Другото педо не е педо. Другото е мечка. Така. Абе, къде ми избяга котката? Мале, изгубих си котето. Фак. Ужас. Как се казваш? Рикишики. Какво? Каваками. Е, брат, ти си ненормален. Така. Чайте малко да раздвижим. А! Много добре раздвижихме. Добре, пичове, започваме с трети рунд. О! О! Мале, какво по-хубаво място от това, за да ме спалне. Леле, мале. Леле, мале. Даже няма да се мъча и да скачам. Абе, то така има ли шанс и педото тук да се спална? Я да огледам, че... Що мен тук ме спална, я дупката къде е? Добре, тук е. Спокойни сме. Вече има една жертвичка, фак. Кога ще бъда педо? Бях само веднъж... Оф, брат. Помня дните, когато и аз бях някакъв некадърен такъв. Са обаче, ако скоча там и да се опитам да се върна, сигурно няма да мога. Хедшот, мадърфакър. О, педо мадърфакър! Педо мадърфакър! Рън, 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 рън! Мале, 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 мале! Дуката, дуката! Къс, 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 къс. Фак, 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 фак. Добре, да се надяваме, че педото ще мине от другата страна. О, о, о. Мале, мониторът ми, защо не е на 180 градуса, така да гледам и на двете страни, добре, мина? О, добре. Оцелях. Уш. Мале, чувствам се като мишка. Абе, то тук няма от друг път, бе. Леле, мале, аз колко съм зле. И аз чакам от другата страна до епедото. Леле, мале. Чекайте, ви има ли? Оф, от... Ама, аз съм бил много мен, бе. Браво. Извадих чистка с меч, че не ме изяде. Мале, ако беше скочил, аз как си чакам? Така... Добре...
Да видим сега къде отиваме. Ако тази карта трябва да взема да я науча. Трупче тук, трупче там. Откъде ли може да изскочи? Хиллоу? Няма никой. А това, тук ли беше това за нагоре? Май да. Да, това е сострите за войби, трябва да е тук. Или не, то беше май друго. О, все тая. Я, сега ще видим. Нали няма никой зад мен? Добре, няма и никой пред мен. Уш. Така. О, тук съм на сейф място. Предния път тук лачката паднах, умрях. Така че сега няма да падам. Останахме живи аз, тоя и тоя. Трима човека сме живи. Има една минута. Сега. Трябва да бъдем много внимателни. Понеже не искам да губим. Трябва някой да спечели руничето. Този някой дано съм аз. И сега гледате, умра първи направо, не знам, хрън с терасата. Аз съм много зле. Паднах точно до перото. О май гад. Дейм. Извади най-големия късмет. Стой са. Той не ми харесва. Мале, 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 мале. Преплетени крака. Боже. Как можех да умра мазно? И точно първи щях да умра, както казах. Така сега да гледам, че педото може да е застанало нарочно тук. О, останахме само двама. Дали аз ще бъда от тези двама, които ще донесат победата? Да видим. Ох, умрелите ми котенца. Не, това даже съм откъснали главата. Брат, защо? Виж го, какво е червено горкото. Чак ми се насълзиха очите, като го гледам факт. Еми, заслужило си е смъртта. Сега какво да го правим? Така, това е дупката. Все ми се привиждат педота. Спокойно бе, ще живееш другия път. 20 секунди, о да, о да. Леле мале, I am the one. I am the chosen one. Мале, аз съм последния. Holy fuck, добре, няма шанс да ме убия, няма шанс. Просто казвам ти, няма шанс. Печеля. И сега идва такъв. С 300 км в час и... Той знае къде съм! Той знае къде съм! Holy fuck, таунта ми! Газ, газ, газ! 3, 2, 1! Айде бе! Спечелих го, добре! Ем, пичовете, тук ще приключвам с това видео. Надявам се да ви харесало. Ако така може да го харесате, да оставите ми коментар и да се абонирате за моя канал, за да намесите всеки ден. Освен това не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите до описанието и бъдете, гледайте! Bye-bye!